Всички министри искат увеличение на заплатите, така днес премиерът Борисов коментира обещанията на Кунева и беше категоричен, че някой си прави сметка без кръчмар. Еми тя може би има резерви в министерството и ще го направи. С мен и с финансовия министър не е говорено по тази тема. И над 2 милиарда 10% са над 250 милиона. На година. Има ли ги държавата? Да, аз не ги знам. По повод другата гореща тема, решението на арбитражния съд в Женева за атомния реактор на АЕЦ Белене, Борисов оповести, че най-вероятно ще бъде търсен купувач на мощностите в чужбина. Ако намериме къде да го продадеме, заедно с, повтарям, руската страна, и да си възстановиме дадените пари, това ще бъде най-доброто решение. На 11 юли имаме едно посещение в Иран, след това ще мога по-подробно да ви кажа. Сега да речеш да строиш руски реактор под санкции, когато е Русия, сами си представяте всеки инженер или механик, който ще идва тук, по какъв начин ще бъде допускан и какви допълнителни пък проблеми България ще си навлече. Затова считам, че това да се умееме да си възстановиме средствата, би било най-доброто. Именно за това трябва да се запази добрият тон с Русия, допълни Борисов и припомни, че България нарочно не се включи в флотилията на Турция в Черно море. За сега границата е спокойна. Засилихме повече постовете, водиме така и дипломация. Надявам се и писмото на външния министър и моя до Европейския съвет да включим това като точка. А новия съвет ще изиграе необходимата роля и ще има необходимия резултат. Борисов посети Дивотинския манастир, където разговаря с патриарх Неофит и поздрави миряните по случай днешния църковен празник Свети Дух.